Афоризми на бойните изкуства. Книга 1. Съставители Елеазар Хараш и Майра. Скритата сила. Който овладял себе си, може да ползва силата. Който има силата, е майстор на тънкостта. Тайната на силата е в това, че тя прониква отвътре. Ако си в истината, силата е с тебе. Силата е излъчен дух. Бог е страшен наблюдател за това, кой как ползва своята сила. Който умее да търпи, увеличава своята сила. Човекът на силата има дълбоко уединение. Покоят е сила. Сила от дълбините. Мечът на силата е свещен. Силата е дарена, за да създава прекрасното. Най-острата сила произлиза от ядрото на истината. Най-висшата сила е чисто движение на Бога. Силата реже мрака. Тайната на магическата сила е в това, че тя прилича на небесна коприна. Силата е Божие тайнство. Тя е жива винаги само в Божиите ръце. Главната помощ идва чрез силата отвътре. Вдъхновението е полет на силата. Силата живее разумно в равновесието. Нещо дълбоко те гледа как ползваш силата. Развитието е скрито дело на силата. Мъдрецът наблюдава по тънкостите на силата, за да може съвършено да я очисти. Бог ще излекува всяко погрешно използване на силата. Ако силата е чиста, тя дарява виждането. Силата е откровение. В своите мистични дълбини силата е сияеща. Силата се определя от това, доколко си в Бога. Ако си истинен търсач на Бога, Бог ще ти даде силата, която отстранява света. Истината в човека определя силата му. Който не разбира силата, тя му става враг. Ако сърцето е чисто, в него има стаяна драконова сила. Ако истината ти е дала сила, тя е дадена за твоето преобразяване. Силата не е в силата. Силата е в подхода. Има хора, в които има голяма и яростна и илюзорна сила. Тя ще бъде поразена от скритата сила. Търси първо истината и силата винаги ще те пази. Войнат пречиства всичко по пътя си. Древната сила живее в съвършена, дълбока тишина. Ако силата реши, птицата се удря в скалата. Войнат е създаден от собственото си скрито достоинство. Реалната сила е скрита от илюзорната сила. Ти си войн, ти си сила, защото си дълбина Божия. Силата е ръката на истината. Ако силата не може да те учи, тя те разрушава. Една велика сила прави нещата, а ние трябва да се учим от нея. И затова аз казвам: събуди истината си. Другото е само последствие. Истинният войн е този, който е докоснат от истината. Дълбинната древна сила не се ражда в сътворението. Тя само слиза, действа и се скрива. Тя така учи и оставя своите поучения.
Войнат – това не е сила, това е състояние на съзнанието. Силата е съчетание от мистерия и дух. Аум. Елеазар Хараш. Афоризми на Брус Ли. Направи не пътя свой път и неограничението свое ограничение. Изпразни ума си. Бъди безформен като водата. Бъди вода, приятелю. Всяко знание в крайна сметка се свежда до самопознание. Владеенето на бойните изкуства означава да изразяваш себе си честно. Това е много трудно за изпълнение. Лесно е да направиш шоу с всякакви измислени и странни движения. Но да изразиш себе си честно, без да лъжеш себе си, това, приятелю, е много трудно. Бъди мек. Когато живее, човек е гъвкав и мек. Когато умре, се втвърдява. Мекотата е живот, а твърдостта – смърт. Независимо дали става въпрос за тялото, ума или за духа на човека. Осъзнай, че силата на волята е върховният съдия над всичко друго в ума ти. И се упражнявай ежедневно, когато имаш нужда от подтик да постигнеш целта си. Изграждай навици, които призовават силата на волята ти към действие поне веднъж дневно. Ти сам трябва да създадеш късмета си. Трябва да осъзнаеш възможностите около теб и да се възползваш от тях. Поражението е състояние на ума. Никой никога не бива победен, докато не приеме поражението за реалност. Всяко поражение е временно и наказанието от него е само насърчение да приложиш още по-голямо усърдие, за да постигнеш целта си. Поражението оказва, че има нещо грешно в теб. Той е път, който води към успеха и истината. Ако веднъж се отпуснеш, мислейки, че си стигнал своя връх, тогава уменията ти ще тръгнат право надолу. Ученето не е повторение, нито способност да събираш и възпроизвеждаш установени знания. Ученето е непрекъснат процес на преоткриване, един безкрайен процес. Изкуството наистина е израз на същността. Когато вае статуя, скулпторът не добавя глина към творбата си. Той само я отнема и дяла малките неща, докато истината на творбата му не се разкрие безболно. Трябва да приемеш факта, че няма друга помощ, освен помощта, която идва от самия теб. Аз не мога да ти кажа как да придобиеш свободата, защото свободата се намира вътре в теб. Осъзнай влиянието на подсъзнанието върху волята си и вземи мерки да изложиш пред него точна и ясна цел в живота си. Заедно с всички малки цели, които ще те доведат до основната цел. И дръж тази цел постоянно в съзнанието си, като я повтаряш ежедневно. Войнат преди всичко е човешко същество. Така както нациите нямат нищо общо с човешкото естество, така те нямат нищо общо и с бойните изкуства. Ако нищо вътре в теб не е твърдо, външните неща ще ти се разкриват сами. В движението си бъди като водата. В покоя си бъди като огледалото. Отвръщай като ехо. Най-голямата грешка е да очакваш изхода от сражението. Ти не трябва да мислиш дали то ще завърши с успех или с поражение. Остави природата сама да се погрижи за хода си и твоето оръжие ще нанесе удар в точния момент. Осъзнай важността на будния ум и се старай да държиш ума си буден, като отпечатваш ясно онези мисли, които искаш да задържиш в него. И свързваш тези мисли с образи, които след това можеш да извикаш в ума си. Когато проучваме въпроса, ние не откриваме истината. Въпросът никога не е отделен от отговора. Въпросът е отговорът. Когато разбереш проблема, той изчезва. Да не бъдеш напрегнат, но да бъдеш готов.
Да не мислиш, но и да не фантазираш. Да не бъдеш фиксиран, но да бъдеш гъвкав. Това означава да си напълно жив, по един тих начин. Буден и осъзнат, готов за всичко, което дойде. Състраданието, а несправедливостта е това, което по-скоро ще ни опази от несправедливите постъпки спрямо нашите ближни. Казват, че талантливият създава своите собствени благоприятни условия. Но понякога интензивното желание може да създаде не само условия, но и талант. Важното в живота е да търсиш навътре своята искрена себереализация. За търсенето на истината е необходимо независимо проучване, а не зависимост от възгледи и книги. Самият живот е твоят учител, а ти си в постоянно състояние на учене. Това, което търсим, е коренът, а не клоните. Коренът е истинското знание. Клоните са повърхностното знание. Истинското знание подхранва усещането за тяло и личното себеизразяване. Повърхностното знание подхранва механичните действия, поставя ограничения и отбива творческото начало. Ако не прекарваш прекалено много време, мислейки за нещо, ти никога няма да го направиш. Истината идва, когато умът и сърцето ти са очистени от всяко усилие да бъдеш някой. Тя идва, когато умът ти е отихнал и слуша всичко в безвремието. Успехът идва, когато постъпваш искрено и от цялото си сърце. Не мисли, чувствай. Знанието ще ти даде сила, но не характер и уважение. Всяка емоция има свой израз в мускулната система на човека. Да се променяш с промяната е състояние без промяна. Онова, за което постоянно мислиш, до голяма степен определя това, в което ще се превърнеш. Целта не винаги трябва да бъде постигната. Често пъти тя служи за нещо, към което трябва да се стремиш. Дръж ума си съсредоточен върху нещата, които искаш, и далече от онези, които не искаш. Всеки човек днес е резултат от своите мисли вчера. Винаги, когато се вслушваш в грешките си, ти израстваш. Умът е плодородна градина. В нея ще израсне всичко, което посееш. И красиви цветя, и плевели. Ние винаги сме в процес на трансформация. Нищо не е фиксирано. Не задържай в себе си никоя твърда система и ти ще бъдеш гъвкав и ще се променеш заедно с вечно променящото се. Отвори се и потечи с абсолютно течащото сега. Какво представлява истинският покой? Покой – движение. Напредък идва при тези, които практикуват и практикуват. Ако разчиташ на тайни техники, до никъде няма да стигнеш. Мохирей Уешива. Изкусният войн проявява духа си посредством меки думи и решителни действия. Филип Норман Станфорд. Възможностите се увеличават, докато се използват. Сунца. Постъпките влияят на съзнанието. Правилните постъпки показват правилно съзнание. Поведението всеки миг и всеки ден трябва да бъде правилно. Важен е всеки жест. Тайсен Дешимаро. Докато се опитваш да спасиш някой друг, внимавай сам да не потънеш. Сър Франсис Осбърн. Концентрираният ум пронизват камъка. Японска поговорка. Във всяка епоха има хора, които независимо от враждебната среда, никога не изпадат в прегрешения. Масааки Хацуми. Силата се побеждава със стратегия. Филипинска поговорка.
Войнат се бие единствено, за да победи. Миямото Мусаши. Да избягваш опасностите не означава, че си страхливец. Филипинска поговорка. Важното е малко по малко винаги да напредваш. Масотацо Ояма. Пътят е в прилагането. Миямото Мусаши. Контролирай ситуацията, така че никой да не знае как я контролираш. Владимир Василев. Ако изтърпиш в момент на гняв, ще избегнеш 100 скръбни дни. Китайска поговорка. Никога не се противопостави директно на проблема, а го контролирай, като се въртиш заедно с него. Юпман. Владей ума си, за да не бъдеш завладян от него. Дзен афоризми. Най-важното за нинджата е да победи без да се бие. Масааки Хацуми. Мъдрият ястреб крие ногтите си. Японска поговорка. Ако искаш да бъдеш лъв, трябва да се упражняваш с лъвовете. Карлсън Грейси. Най-важни са очите. Ако в истинския бой погледнеш надолу от страх, със сигурност ще бъдеш победен. Масотацо Ояма. Войнат, който прекалява в реакциите си, рядко прави каквото и да било правилно. Чуе Хонг Хай. В същността на боя се крие изкуството да се движиш в точния момент. Брус Ли. Победата над лебеда не е чест за орела. Италианска поговорка. Благородният сам се учи да бъде достоен във всеки миг. Изостри ума си и покажи достоинството си. Мацура Сизей. Най-великото от всички умения е да подчиниш врага, без да се биеш. Сун Цзъ. Онзи, който е постигнал майсторство, го разкрива във всяко движение. Максима на самураите. Достоинството не зависи от обстоятелствата. Катода Яхай Тошисада. Концентрирай се върху единствената си цел. Японска поговорка. Никога не се остави лесно да бъдеш въвлечен в битка. Гичин Фунакоши. Въпреки, че сме силни и могъщи, не знаем как да се бием. Ние не искаме да се бием. Поговорка на чироките. Най-великата победа е онази, която не изисква сражение. Сун Цзъ. Не е добре да извървиш половината път. Ти трябва да извървиш целия път. Отдай се изцяло на това. Тайсен Тешимаро. Както в боя, така и в живота. Гневният човек сразява сам себе си. Максима на самураите. Благостта трябва да стане твое задължение за цял живот. Гичин Фунакоши. Не търси да вървиш в стъпките на мъдреците. Търси това, което те са търсили. Башо. Ако не си уверен, не предприемай действия. Бодхидхарма. Изучаването на принципа означава обучение, което цели да постигне най-високото състояние мушин, в което умът е освободен и не може да бъде хванат от нищо. Такуан Сохо. Липсата на внимание е голям враг. Японска поговорка. Ако не преодолееш навика лесно да се отказваш от нещата, животът ти няма да доведе до нищо смислено. Масотацо Ояма. Утрешната битка се печели с днешните усилия. Максима на самураите. Мъдрият крие своите оръжия. Лао Цзъ.
Силният човек, вместо да се притеснява, се усмихва. Японска поговорка. Когато духът ти е спокоен, не остави тялото си отпуснато. Когато тялото ти е отпуснато, не остави духа си отслабен. Миямото Мусаши. Първото нещо, което добрият самурай трябва да направи сутрин, и последното нещо вечер, е да привежда в ред сърцето си. Хагакуре. Всяка задача си има най-добър начин, по който да се изпълни. Брус Ли. Отвъд шумен, отвътре празен. Китайска поговорка. И речта, и мълчанието съгрешават. Дзен афоризъм. Всеки миг в живота е последен. Този, който побеждава другите, е силен. Този, който побеждава себе си, е могъщ. Лао Цзъ. Силните ветрове не могат да смутят водата в дълбокия кладенец. Китайска поговорка. Всяко действие на война произлиза от мястото на изначалната мъдрост. То е съвършено различно от обикновеното поведение на глупака. Дори да изглежда еднакво, погледнато отвътре, действието е различно. Таклан Сохо. Добрият войн не вдъхва страх. Лао Цзъ. Дори в кълъфа ножът трябва да бъде остър. Финландска поговорка. Изслушай всички страни и ще бъдеш просветен. Слушай само едната страна и ще останеш на тъмно. Уейн Зенг. Човешкото същество е така възприемчиво, че каквото посее, в това се превръща. Лао Цзъ. Може да израства само този, който непрестанно се съблюдава и поправя грешките си. Хагакуре. Нека онзи, който желае мир, се подготвя за война. Вегеции. Воинът първо действа по сърце, спрямо своя усет за правилността на нещата. Кенсо Фурия. Само владението му позволява ясната и безпристрастна преценка на нещата, без грешки. Гичин Фунакоши. Живей така, че страхът от смъртта никога да не влезе в сърцето ти. Текумсех. Внимавай какво мислиш. Мислите са начало на твоите постъпки. Лао Цзъ. Да се завърнеш в корена означава да откриеш смисъла, а да преследваш външното означава да изпуснеш източника. Сенг Цан. В карате няма първо нападение. Гичин Фунакоши. Нашето собствено сърце съставя истинското достоинство, а не мнението на хората. Самуел Колерич. Задай въпроса от сърцето си и ще получиш отговор от него. Афоризъм на племето Омаха. Благоразумното мълчание е светият съсед на мъдростта. Святият съсед на мъдростта. Балтазар Гарсиян. Виждай, но изглеждай невиждащ. Слушай, но изглеждай неслушащ. Знай, но не показвай, че знаеш. Хан Фей Су. Обикновено отговорът е причината за сражението. Японска поговорка. Мъдър е този, който опитва всичко друго преди оръжието. Терентиус. Честта е свещена. Афоризъм на индианците. Не забравяй войната по време на мир. Японска поговорка. Когато знаеш, нещата са такива, каквито са.
Когато не знаеш, нещата пак са такива, каквито са. Дзен афоризъм. Разслаби и успокой ума си. Забрави за себе си и следвай движенията на противника. Ако трябва да убиеш змия, убия веднъж завинаги. Японска поговорка. Най-големите врагове и враговете, с които постоянно трябва да се сражаваме, са вътре в нас. Сервантес. Нашата тренировка е нашият отговор. Кели С. Уорнън. В бойното изкуство трябва да надживееш всички техники, така че то да се превърне в изкуство без изкуство и да тече подсъзнателно. Дайсецо Сузуки. Сърцето на война е като меч. То трябва да се почиства всеки ден. Били Ширър. Изоставянето на егото е тайната на правилния живот. Тайсен Дешимаро. За самурая абсолютно всяка дума е от изключително значение. Хагакора. Утрешният ден принадлежи на тези, които се приготвят днес. Африканска поговорка. Най-силното оръжие е умът на врага ти. Буда. Когато изстреляш стрелата на истината, потопи върха й в мед. Арабска поговорка. Това, което не се увеличава, намалява. Руми. Ако страстите ти се надигат, оттегли ръката си. Ако ръката ти се надигне, оттегли страстите си. Годжоан Мияги. Бъди честен в мислите си. Миямото Мусаши. Всяко нещо прави внимателно и същевременно уверено. Епиктетос. Безупречният наблюдава себе си дори когато е сам. Чунг Юнг. Възприемай това, което е скрито. Миямото Мусаши. Практикувай постоянно чистите постъпки във всичко, без да изискваш същото от другите. Лао Цзъ. Мъдрият търси разбирането, а глупавият следва думите на другите. Тибетска поговорка. Да овладееш ума си и да различаваш вътрешното състояние на ума на противника ти, това може да се нарече най-голямото изкуство на войната. Шиба Йошимаса. И в най-малкото действие влагай сърцето, ума, мисълта и душата си. Свами Шивананда. Покоят избистря мътната вода. Лао Цзъ. Във време на опасност мъдрецът мълчи. Езоп. Преоткри единственото състрадание в себе си. Лао Цзъ. Този, който живее без дисциплина, умира без почести. Исландска поговорка. Дори поточето да е плитко, стъпи в него, сякаш е дълбоко. Корейска поговорка. Личността създава карма. Кармата не създава личности. Бодхидхарма. Универсалният път е вечно прилагане, а не просто изнасяне на мъдростта. Лао Цзъ. По-добре да си майстор в едно изкуство, отколкото да владееш повърхностно хиляди. Японска поговорка. Трябва да живеем живота си така, сякаш той е дълъг и кратък. Бяс. Камъчето в реката тайно си мисли, че е скъпоценен камък. Японска поговорка. Ако не тренираш сериозно, само си губиш времето. Минору Инава. Когато искаш да контролираш противника, подходът е по-важен от силата. Нагарджуна. Мълчанието е краегълният камък на характера.
Хиеса. Възприятието е силно, а зрението слабо. Миямото Мусаши. Обещанието е дълг. Ирландска поговорка. Прощавай грешките на другите, но бъди строг към своите собствени. Сай Баба. Истинската победа е овладяването на нисшата ни природа. Годжун Яги. Да бъдеш самурай означава винаги да бъдеш благ. Ходжо Нагауджи. Победоносните войни първо печелят, а после отиват на война. Падналите войни първо отиват на война, а после търсят победата. Сунцза. Съвършенството се добива бавно. То изисква ръката на времето. Волтер. Колкото човек може да контролира характера си по време на криза, до толкова той има характер. Ралф У. Сопман. Изненадата побеждава силата и скоростта. Глен Морис. Първата стъпка във въздържанието е въздържание в мислите. Ганди. Не изричай тайната си дори на стената. Ирландска поговорка. Упражнявай се с енергията на войн и скоро ще придобиеш сърцето на войн. Ян Лей. Когато реагираш, ти се оставяш другите да те контролират. Когато отговаряш, ти си този, който контролира. Похди Сандърс. Самураят трябва непрестанно да чете древните книги, защото те усилват характера му. Кодекс на самурая. Човек трябва да се изправи пред страха си или завинаги ще бяга от него. Ястреб. Бъдещето се купува с настоящето. Френска поговорка. Истинското удовлетворение е скрито в това, което никой не може да ти отнеме. Нигараджуна. Войната винаги трябва да бъде в постоянна готовност. Хинорори Ицука. Ти трябва да бъдеш промяната, която искаш да видиш в света. Ганди. Спасението на духа се намира във вътрешната тишина. Балтасар Грасиян. Обсебен е дума, която мързеливият използва, за да опише отдадения. Майк Ривс. Тези, които знаят най-малко, се подчиняват най-много. Фаркохар. Навиците се превръщат в характер. Овидии. Меч и ум трябва да станат едно. Само техника не е достатъчна. И само дух не стига. Амада Джирокичи. Този, който е изучил изкуството, няма нужда да използва меча. Той заставя противника си да убие сам себе си. Таджима но Ками. Не оставяй да съзрат силата ти. Бъди пуст и бездеен. Хан Фейцо. Герой е този, който почита честта, изоставя живота и смъртта и прилага принципите. Казуми Табата. Истинският войн винаги е въоръжен с три неща. Сияйният меч на помирението, огледалото на смелостта, мъдростта и приятелството и скъпоценният камък на просветлението. Морихей Ошиева. Истинската победа е победа над самия себе си. Японска поговорка. Подлагането на тежки тренировки изковава непоколебим дух, а не толкова здраво тяло.
Масутацу Ояма. Този, който иска да бъде войн, винаги държи смъртта в ума си. Когато постоянно си припомня смъртта, той изпълнява и своята преданост, и синовното си благочестие, и характерът му се подобрява. Дайдоджи Юзан. Подхранвай способността си да възприемаш истината във всички неща. Миямото Мусаши. Мъдрият не се опитва да прилага стари подходи, нито се подчинява на определени стандарти. Той изучава нещата от днешния ден и взима нужните предпазни мерки. Хан Фейцо. Никой не може да ни спаси, освен нас самите. Никой не може и никой няма да го направи. Ние самите трябва да вървим пътя. Буда. Истинската сила не винаги се показва чрез победата. Риксън Грейси. Никога не се придържи само към една техника в боя. Масааки Хацума. Единството на ума и техниката са жизнено важни в критични ситуации. Не оставяй сърцето ти да се колебае. Морихей Лошииба. Остави другия да си каже своето. От това ще извлечеш знание. Хай Ханфей Цу. Не уменията, а овладяването на ума, притихването му, са знакът за озрелия самурай. Японска поговорка. Страховете не спират смъртта. Те спират живота. Риксън Гарсия. Ти си този, който трябва да положи усилие. Мъдреците могат само да те поучат. Хам Памада. Когато орелът напада, той се спуска без да разпери криле. Когато тигърът се кани да сграбчи жертвата си, той се промъква тихо с изпънати уши. По същия начин, когато мъдрецът действа, никой не може да го усети. Гичин Фунакоши. Насърчавай и излагай духа на война, докато служиш на света. Осветявай пътя според вътрешната си светлина. Морихей Лошииба. Когато посредством съзерцание откриеш покоя, ти ще го носиш в себе си навсякъде, дори и на война. Майстор Во. Меката ката поражда бързо и изчезващо движение. Коруда Тецузан. Приложи карате в ежедневието си. Така ще съзреш истинската му красота. Гичин Фунакоши. Вътрешната техника на ума е по-важна от техниката на тялото. Гичин Фунакоши. Трябва да бъдеш концентриран и да присъстваш изцяло във всеки миг. Сякаш огън е запалил косите ти. Тайсен Дешимаро. Ако мислиш, докато изпълняваш някоя техника, значи не си е тренирал достатъчно. Норман Харис. В бойните изкуства вътрешното наблюдение поражда мъдростта. Винаги възприемай прегледа на своите действия като възможност да се подобриш. Масутацу Ояма. Живеем във времена, в които има много за гледане през прозореца, но нищо вътре в дома ни. Далай Лама. Не мисли по време на тренировки, а прилагай. Колкото повече мислиш, толкова повече се отдалечаваш от истината на Буда. Масааки Хацуне.
Увереността идва с дисциплината и упражненията. Рубенс Чарлз. Без подходящата тренировка на ума, всяко бойно изкуство се превръща в животинско поведение. Шошин Нагамине. Най-големият дар на бойните изкуства, без съмнение, е умението да пребиваваш в покой. Риксън Грейси. Бъди внимателен и в най-малките неща. Миямото Мусаши. Живей верен на единствената цел на мига. Ямамото Цунетоно. Главният стремеж в бойните изкуства е да не се налага да ги използваш. Миямото Мусаши. Когато духът е силен, човек е като дълбоко течаща река, спокойна на повърхността, но с изключителна сила, скрита в дълбините й. Хидехаро Онума. Истинското Будо не познава поражението. Победата означава победа над ума, който е в раздор вътре в теб. Морихей Лашива. Подходът в битката и във всеки дневния живот трябва да бъде един и същ. Миямото Мусаши. Така както духът става като водата и се адаптира към формата на съда, по същия начин и ти трябва да се адаптираш към своя противник. Миямото Мусаши. За да стигнеш до мен, ти трябва да се придвижиш до мен. Твоето нападение ми дава възможност да те пресека. Брус Ли. Войнат не струва нищо, ако не се надигне над другите и не устои насред бурето. Ямамото Цунетомо. Ако изучаваш само една планета, ще ти бъде трудно да разбереш Вселената. Миямото Мусаши. Стани господар на бойното изкуство, а не негов слуга. Лонг Шън Люнг. Парадоксално, но този, който се е провалил, и този, който е на върха, се намират в едно и също положение. Всеки трябва да реши какво да предприеме като следваща стъпка. Джигоро Кано. Разбери, че същественото в бойното изкуство не е самото изкуство, а това, което е скрито дълбоко вътре в теб. Годжен Ямагучи. Овладей божествените техники на изкуството на покоя и никой няма да се осмели да те предизвика. Морихей Лашива. Животът е низ от тук и сега. Тук и сега. Непрекъсната концентрация в тук и сега. Тайсън Дешимаро. 1000 дни са нужни само за да изковеш духа. 10 000, за да шлифоваш това, което си изковал. Миямото Мусаши. Начинът, по който мислиш, когато губиш, определя колко време ще мине, докато спечелиш. Джей Кей Честъртън. Да практикуваш дзен или бойно изкуство означава да живееш интензивно, искрено и цялостно. Сякаш в следващия миг може да умреш. Тайсен Дешимаро. Ако си представяш, че винаги си на бойното поле, ти ще си готов. Изучаването на кунг-фу има една единствена цел – да възпита твоя отговор в боя като естествена реакция. Отговорът е в това, което е съществено. Ян Ксил Чан. Истината се разкрива в мистерията между готовия човек и открития миг.
Масаточи Накаяма. Твоят дух е твоят истински щит. Морихей Вашиива. Тренировките в бойните изкуства не са само физически. Трябва да тренираш тялото, ума, мозъка, нервната система, вътрешната енергия и съзнанието си. Хиро Ватанабе. Противникът е моят учител. Егото е моят враг. Рензо Греси. Да се научиш да бъдеш естествен е висшата тайна на нашето изкуство. Тошицуго Такамацу. Кое е най-важно за сърцето на война? Да желаеш с цялата си душа, всяка секунда и всеки ден, постигането на целта. Ямамото Цунетомо. Когато победата е твоя, затегни връзките на шлема си. Японска поговорка. Когато се освободиш от очакванията за това, какво според теб е будо, търпението започва да извършва работата си в теб. Масаки Хацуми. Просто действай решително и сдържано. Морихей Лошиева. Вибриращият интензивен живот е преклонението на война. Стивън Кей Хейс. Пръв е духът, после идва техниката. Гичин Фунакоши. Страданието е най-добрият учител, но никой не иска да посещава часовете му. Хонг Хи Чой. Схватката между силната техника и силното тяло ще надделее техниката. Схватката между силния ум и силната техника ще надделее умът, защото той ще открие слабото място. Тайсен Дешимаро. Загубата е ключът към успех. Всяка грешка ни учи на нещо. Морихей Лашиева. Словото управлява света. Затова управлявай словото си. Мечът и копието поразяват, но словото поразява по-силно. Спартак. Огънят на гневния човек изгаря единствено от него. Китайска поговорка. Да знаеш нещо означава конкретно да си го преживял. Готварската книга не може да засити глада ти. Таклан Сохо. Разбери, че постоянството и бавния напредък са единствения начин да постигнеш целта си по пътя. Масутацо Ояма. Добрият учител никога не е установен в рутина. Всяко движение изисква възприемчив ум, който постоянно да се променя и адаптира. Брус Ли. Думите винаги са по-скъпи от мълчанието. Влад Тепес. Простотата е ключът към изяществото. Брус Ли. Отбягването е първо сред мъдрите съвети. Внезапното обръщане първо сред стратегиите. Спартак. Тренирай повече време, отколкото прекарваш в сън. Мусутацо Ояма. Силата на ума е безпределна, докато силата на тялото има предел. Коичи Тухей. Подхранвай корена. Конфуций. Първо трябва да изправим сърцето си. Конфуций. Не можеш да бъдеш дисциплиниран в големите неща и недисциплиниран в малките. Генерал. Не можеш да бъдеш дисциплиниран в големите неща и недисциплиниран в малките. Генерал Патън. Променяйки начина си на мислене отвътре, човек може да измени живота си отвън. Уилям Джеймс. Цената на свободата е вечната бдителност. Томас Джеферсън. Афоризми на монасите от Шаолин.
Трудните препятствия идват, за да изпитат твоята решимост. Непреодолимите препятствия идват, за да изпитат твоето разбиране. Мекото е твърдо, когато нито престава, нито изчезва. Слабото става силно, когато нито може да се пръсне, нито да се разсее. Мястото, където се постигат трудните неща, може да се открие само когато имаш смелостта да го търсиш. Направи това, което е необходимо, но никога за сметка на това, което е правилно. Добрият войн прилага благоразумие и проницателност, за да постига целите си. Прагът на отчаянието може да бъде мястото, на което се изковава най-красивото бъдеще. Неблагоприятните условия по пътя към целта не идват, за да ги преодолееш. Те идват, за да се адаптираш към тях. Постоянството може да преодолее трудните препятствия. Но първо трябва ясно да решиш кои препятствия искаш да преодолееш. Да направиш най-доброто, което можеш, когато можеш. Често е ключът към това да направиш, което трябва, когато трябва. Пътят, който сам си проправил със собствените си усилия, е по-добрият път, по който да вървиш. Никога не е важен пътят, който си избрал, а това доколко се придържаш към него при всички обстоятелства. Когато е дошъл моментът за решение, дори да не си взел решение, ти все пак трябва да поемеш по някой път. Въпрос на упражнение е да се научиш да използваш дадено оръжие. Въпрос на усет е да знаеш кога да го използваш. Преди да се научиш да боравиш умело с дадено оръжие, първо трябва да се научиш да управляваш себе си. За да овладееш едно оръжие, трябва да разбереш, че винаги има какво още да научиш за неговото овладяване. Разбери това. Един единствен удар определи изхода на всяка битка. Направи най-доброто, на което си способен, и място за неоснователна критика няма да има. Ако ти сам не се вслушваш в добрите съвети, каквито и съвети да даваш на другите, те ще бъдат също толкова безполезни. Не можеш да искаш да разчиташ на другите, ако първо сам не разчиташ на себе си. Да си готов да направиш това, което се иска от теб, е способност, подпомогната от това, че ти предварително си бил готов. Непобедимостта е в теб. Уязвимостта е в противника ти. Да съхраниш способността си да разбираш какво трябва да се предприеме като следваща стъпка е начало на мъдростта. Силата е в това да бъдеш, а не да действаш. Но без волята да действаш не може да има никакво развитие. Търпението в битката е сила, чието достоинства безразсъдните не могат да разберат. За да спечелиш една битка, трябва да си подготвен да я спечелиш. За да спечелиш една битка, трябва да избягваш поражението. За да избегнеш поражението, трябва да си готов да се сражаваш. Най-добрият момент да атакуваш противника е когато той най-малко го очаква. Това знание, ако не друго, трябва да ти помогне да опазиш себе си. Придружено със смелост, действието, което е най-малко очаквано, често пъти е с най-големи шансове за успех. Ако успееш да разбереш това, което не можеш да контролираш, не трябва да се страхуваш от него.
защото така то става полезно за теб. Това, което не може да се наблюдава, все пак може да се изучава. Това, което не може да се види, все пак може да се възприеме. По-добре е да избягваш това, което може да избегнеш, и да освободиш място и да се изправиш срещу онези неща, срещу които трябва да се изправиш. Никога не очаквай врагът да ти каже нещо различно от това, което искаш да чуеш. Истинската цел на врага е тази, към която най-добре можеш да се приспособиш. Врагът няма да ти показва нищо от това, което ти сам не можеш да видиш. Трябва да познаваш природата на страховете си, преди да успееш да ги преодолееш. Да проявиш търпение, когато бързаш, също е вид действие. Истината е велик дар в живота, ако е дозирана правилно. Контролът показва разбиране, а липсата му – неразбиране. Само разбирането постига целта. Само целта, която е разбрана, е достойна за постигане. Твоите избори те опазват до толкова, доколкото твоите избори те определят. Предимството, което не си използвал срещу внимателния противник, по-късно се превръща в пречка. Да се изправиш със собствените си съмнения, да се справиш със собствените си съмнения, означава да имаш голяма смелост. Войнат може да се бие само по най-добрият начин, който знае. Ако не друго, това е всичко, което може да се очаква от него. Онзи, който е най-способен за нападение, е също така и най-уязвим за поражение. Заблудата върви ръка за ръка с загубата на контрол, така както постигането на контрол носи победата. В сражението няма място за колебание, има място само за решителност. Победата се крие в това да разбереш какво правиш и какво не, и кога да го направиш. Знай това. От началото на всяка битка от първостепенно значение е да приложиш стратегия за завладяване и удържане на позициите ти. Във всяко нещо, свързано с боя, красотата на нападението се намира в изпълнението на замисъла. В него са скрити победата и оцеляването. Войнат се учи, докато прилага. Когато знае това, той се научава нито да действа прекалено много, нито прекалено малко. За да знае колко може да рискува, войнат трябва да знае колко струва той самият пред себе си и пред другите. Да знаеш откъде ще те удари противникът означава да знаеш кога и къде ще посрещнеш удара. Да знаеш как да посрещнеш удара означава да знаеш как да изтръгнеш победата от загубата. Няма място за колебание в момента, в който ти нанесат удар. Там вече трябва да е готов съответният удар. Преди да използваш някое предимство, първо реши дали можеш да си позволиш да го загубиш. Не е необичайно планът на война да изтине, защото винаги първо е започнал с въздържанието. Не е задължително да отстояваш, ако не усещаш задължението да отстояваш. Трудно е да повлияеш на бъдещето, ако не си готов за него. Придвижването може да насочва действията ти, но не може да диктува техния резултат.
Точната постъпка в правилния момент е отговорът на всички критики. За да се посветиш на една идея, първо трябва да заслужиш правото да се стремиш към нея. Енергичното противодействие извежда противника напред в целия му блясък. Бедите често пъти изграждат най-силния характер от най-горчивите отломъци на поражението. Страхът може да те направи предпазлив, но предпазливостта не те прави страхлив. В трудна ситуация винаги търси предимството, а не го изисквай от нея по право. Нещата напредват само когато ти държиш здраво. Само когато ги държиш здраво. А можеш да ги държиш здраво, само когато си ги разбрал правилно. Докато внимаваш за малките неща, винаги оставай буден за големите събития. Неохотният съюзник в боя е по-малко надежден и от най-горчивия враг. Битката започва и завършва първо в ума. Войнат трябва да знае това. Това, което противникът най-малко очаква от теб, ще му повлияе най-много. За да сразиш противника в боя, трябва да унищожиш способността му да устоява. Всичко друго е временно. Жизнената сила на противника е скрита в стратегията. Там се намира неговата най-голяма слабост. Това, което знаеш за слабостите на противника, има значение само ако го приложиш добре. Лесният подход в битката е правилният подход. Но въпреки това са необходими огромни усилия на волята, за да спечелиш. Използвай това, което е полезно за нуждите ти и се освобождавай от това, което не е. Обаче винаги знай защо постъпваш така. Ако усещаш, че единствената защита, която ти е останала, е атаката, тогава атакувай така, че все пак да бъдеш защитен. Най-великите битки се печелят без да се сражаваш. Най-великите победи се печелят без да вадиш оръжие. Дори и в сърцето на сблъсъка има покой. Това, което е скрито, може да се разкрие. Това, което може да се разкрие, може да се скрие. Там, където има пробив, има място за тактически действия. Победата не идва при тези, които не полагат усилия да я уловят. Единственият начин да останеш по-способен от противника си е постоянно да се приспособяваш към методите му. Намери точното време да действаш и ще успееш. Изпуснеш ли точното време, ще се изправиш пред провал. Ако наблюдаваш очевидното отблизо, дори то може да се види. Обърни в своя полза съпротивата на врага спрямо целите ти. Знай какво те прави силен, за да избягваш онова, което те прави слаб. Вярата трябва да се отстоява и то предимно като проявяваш дух да се сражаваш за нея. Да се появиш на време, за да окажеш влияние, до голяма степен определя събитията. Винаги осъзнавай бъдещите възможности, но никога за сметка на настоящия момент. Съветвай се с мнозина, когато планираш, но поверявай на малцина да осъществят това, което си решил. Там, където прикритата злоба се превръща в ясно намерение, предварително имало голямо зло. Да отхвърлиш добродетелите, за да последваш по-голяма цел, е като да ловуваш в безплодна земя. Бойното оръжие е продължение на ръката, която пък е продължение на очите,
които са продължение на ума. Не трябва да се смяташ за майстор на оръжието, което си избрал да овладееш, а трябва да мислиш, че един ден можеш да станеш майстор. Никой план за действие не работи по-добре от този, който си изкрил от противника си преди да го осъществиш. Всяка грешка в стратегията може да се реши само в предстоящата битка. Трудно ще се справиш с неочакваното, ако не отделиш време да го обмислиш. Там, където нападението изглежда неизбежно, незабавно трябва да намериш начин да се противопоставиш чрез подготовка. Колебанието в действията ти показва също така, че не знаеш как е най-добре да постъпиш. Предпазливостта понякога налага да не предприемаш нищо, но обикновено не за дълго време. Чистото сърце е изпълнението на задачата да бъдеш войн. Войнат сам трябва да води себе си към тази цел. Избягвай всички крайности, дори и най-обикновените. Не се разсейвай от маловажни неща, независимо дали са те неизбежни или са част от ежедневието. Не винаги трябва да отговаряш по предвидим начин на оскърблението, което цели да провокира отговор. По-лесно е да звучиш мъдро в компанията на мъдреци, отколкото да се държиш мъдро в компанията на глупаци. Осъзнаването на истинската ситуация не променя ситуацията, но е стъпка в правилната посока. Истинската смелост идва по-лесно, когато каузата е добра. Грешките се дължат на неразбиране. Напредъкът се постига чрез яснота. Когато е дошъл моментът за действие, не се позволява никакво колебание. Няма място за упорство в ситуация, в която упорството отнема всички ходове за действие. Преодоляването на трудностите е достатъчно лесна задача за война. Той сам трябва да пристъпи напред и да го направи. Щом веднъж си попаднал в капан, доколкото можеш да изтърпиш, трябва да приемеш капана заради това, което той е. Нещо, което ти сам си сътворил. Разбери защо противникът ти причинява това, което ти причинява. И ще имаш неочакван съюзник в лагера си. Прекалената самоувереност е на страната на твоя противник и само на една мисъл разстояние от теб. Никога не се колебай. Така няма да има нещо, за което да се колебаеш. Най-голямото предизвикателство често пъти има много по-елегантно решение, отколкото очакваш. Истинското предизвикателство е да го намериш. Самоувереността пред неизвестното е липса на самопознание, която е друг конфликт, за който мнозина нищо не знаят. Истинският мъдрец разбира, че има още много да учи за това какво е да бъдеш мъдър. Търпението също е оръжие, но само ако се използва умело и ако те води. Преди да бъдеш въвлечен в сблъсък от врага, първо сам трябва да пожелаеш да участваш в него.
Неуспехите замъгляват ума и потискат духа ти. Но те също така могат да те подтикнат да действаш по-категорично, когато това е необходимо. Подробностите формират цялата картина, която се опитваш да разбереш, независимо колко те отклоняват от това, което правиш. За да балансираш вероятностите и да създадеш възможност, първо се нуждаеш от здрава преценка. За да различиш истината от лъжата, първо определи своята позиция по този въпрос. Да имаш очаквания означава да се разсейваш. Да бъдеш буден означава да оценяваш. Продължителният конфликт потулва истината за сметка на увеличението на хаоса. Малко вероятно е планът за действие, който при нужда не може да бъде променен, да доведе до победа. Трябва да използваш времето мъдро, предвиждайки мига, когато повече няма да имаш време, което да използваш. За да се движиш с лекота през потока на времето, трябва да се научиш да боравиш добре вътре в него. Когато имаш нужда от време, то никога не стига. Затова трябва да планираш добре далеч преди времето, за да бъдеш сигурен, че ще намериш време преди то да изтече. Добрата позиция винаги е относително спрямо тази на врага. Няма крайна победа без да въвлечеш врага, но това не означава, че винаги трябва да се биеш с него. Срещата между две сили винаги подразбира, че едната ще надделее над другата, взимайки предвид времето. Полезен съвет може да се даде само на този, който напълно може да го оцени. Оръжието, което си избрал, е средоточието на нападението, но не е неговата основа. Основата на нападението е твоето намерение. Очите са основата на възприятието. Позицията е основата на победата. Загатването е по-добро от изричането. Прилагането е по-добро от разбирането. Състраданието е необходимо, за да разбереш живота, изпълнен с противоречия. Застоят е липса на разбиране. Разбирането е динамично. Ако чакаш прекалено дълго преди да действаш, може да изпуснеш решителния момент. Разбирането на врага позволява да го атакуваш. Разбирането на себе си позволява да се защитиш. Победата и поражението са въпрос на обстоятелства, но как подхождаш към обстоятелствата е въпрос на избор. Ако правиш това, което не трябва да правиш, значи вече си на пътя на поражението. Ти сам трябва да изградиш рамките на своето разбиране, в които ще осъществиш намеренията си. Всяко предимство трае толкова, доколкото се възползваш от него внимателно. Готовият за битка предварително знае и предварително е въоръжен. Загубата е сигурна за този, който не взима на време нужните предпазни мерки. Победата отива при този, който предварително превежда всичко в ред. Възможността за победа се открива и на този, който търпеливо дочаква нейното пристигане. Но ако той се оглежда твърде дълго, това се случва рядко.
Отлагането на срещата с противника може да бъде резултат и на припряност. Концентрацията трябва да бъде течащо движение. В противен случай тя потъва в детайлите. Оръжието е само инструментът на действието. Умът има върховното контролиращо въздействие. Смелостта, бидейки сила на промяната, най-добре се закалява от разбирането. В противен случай тя е прекалена. Това, с което най-добре може да борави войнат, за да постигне целите си, е той самият. Това, което е скрито, може да се използва за заблуда. Това, което е явно, е щит, зад който може да се скрие истината. Насред хаоса силата идва от смелостта. Насред объркването, заедно с смелостта, идва решителността. Да познаваш врага си наистина означава никога да не си доволен от това, което си научил за него. Щом жертваш съвестта си в името на удобството, трудно ще я намериш отново. Трудно е да проявиш търпение насред спора, но то винаги носи със себе си награда. Винаги трябва да се отнасяш енергично към следващия миг. Контролът е жизнено важен, особено там, където го няма. Ако познаваш противника си, предварително си спечелил половината битка. Можеш да оцениш това, което можеш да наблюдаваш. Можеш да познаеш това, което можеш да оцениш. Непосредствената реалност се определя от твоето внимание, благодарение на концентрацията. Това е мястото, в което можеш да се отклониш от целта. Когато си притиснат, и най-добрият план ще ти от полза, само ако все още си способен да го управляваш. Да изгубиш контрол над себе си заради страх, гняв, омраза или гордост означава да си докараш големи скърби. Чувствата могат да те насочат в правилната посока, но те никога не трябва да диктуват действията ти. Най-добрият начин да сразиш врага е да го накараш да срази сам себе си. Най-добрият начин да го направиш е да го оставиш сам да го направи. Да подцениш способността за разбиране на противника ти, когато е притиснат, означава да надцениш себе си при същите условия. Използвай плановете на своя противник като щит. Използвай тактиката му като оръжие срещу него. Тревогите причиняват повечето беди. Затова е позволено само спокойствието. Равновесието винаги трябва да се търси отвътре. Нарушаването му идва отвън. Винаги е нужно търпение, за да може събитията да се развият така, както трябва. Най-големите заблуди се намират на пътя, обсипан с малки заблуди. Желанието е голям ръководител в постъпките, но също и голям разрушител на човека. Страхът привлича страхливите. Смелостта привлича смелите. Обмисленото бездействие е по-добро от необмисленото действие.
Обстоятелствата могат да променят решенията в същата степен, в която решенията могат да променят плановете. Контролът се постига чрез концентрация. Липсата на контрол прави движенията груби. Малко ценни неща могат да се постигнат без какъвто и да било риск. Предпазливостта често води със себе си малко съжаление, но рядко голяма радост. Търпението често пъти слага край на съмнението. То премахва нуждата от напразни размишления. Сблъсъкът, който не може да се разреши адекватно, не трябва да се преследва активно. Познатата цел не винаги е тази, която трябва да се преследва. Въоръжи се с това, което е необходимо, за да победиш. Освободи се от всичко останало, което те разсейва. Изведи врага далече от силата му. Установи се в това, в което си силен. Да познаваш предела си и да работиш в своите граници, означава да приемеш истинския си потенциал. Да не го правиш, означава предварително да бъдеш победен. Силата способства за моментната победа на силното над слабото, докато умът способства за вечната победа. Афоризми из моите архиви. Елеазар Хараш. Удар, който се вижда, не е удар. Преди да тръгна по пътя на война, дълбоко се поклоних на Буда, Миямото Мусаши. Аз не следвам никакъв определен път и затова имам голяма свобода и размах, Миямото Мусаши. За да разбереш тайната на пътя, трябва да излезеш от всички техники и представи, Миямото Мусаши. Истинският войн възприема това, което не може да бъде видяно, Миямото Мусаши. Най-силният удар е ударът на пустотата, Миямото Мусаши. Високото бойно умение е скрито в моралните свойства, Миямото Мусаши. Високите добродетели са като силен вътрешен юмрук. Крайната цел на дзен е постижение на себе си. Дзен. Щом имаш цел в живота си, ти вече имаш защита. Бойното изкуство е съчетание на мекота и твърдост. Истинският войн е живототворящ. Той утвърждава живота. Могъщо дао е скрито потайно в нас, но ние сме го затрупали. Истинският майстор е превърнал своята енергия в дух. Когато енергията се втвърдила, тя е станала материя, а чрез свинното тя се превръща в дух. Целта е постигане на съкровения, истинен войн. Човек трябва да разбере това, което е извън него и отвъд него. Нищото няма противници. Войнът си създава огън в очите, но не злоупотребява с този огън, защото войнът е осъзнато същество. Който е силен, нека да нанесе удар на своите слабости и недостатъци. Войнат може да всели в очите си цяла древна армия. Истинският дух е пътят, Миямото Мусаши. Ударът на дракона е могъщият удар на свръхсъсредоточената енергия. Тайната се намира в качеството на вътрешната скрита енергия на човека.
Целта е целостта, а целостта е изначалното просветление живот. Пази се от мекотата на силата. Пустотата е по-жива от формите, защото те са произлезли от нея. И който я познае, ще се изпълни с любов към всичко съществуващо. Величието на война е не в неговите бойни умения, а в неговия скрит покой. Истинският майстор е незабележим и затова той е майстор. Тайната на истинския майстор не е в бойните му умения, а в това, че той е постигнал смисъла в живота. Бойното изкуство е не за да се биеш, а за да постигнеш истината. Ямагучи. Истинският път е очистване на съзнанието. Чистото съзнание е отвъд бойните изкуства. Противникът никога не е врагът. Ти самият си враг. Масутацу Яма. За да победиш врага си, трябва да излъчиш духа си върху него. Масутацу Яма. Истинският войн може да убие за част от секундата, но той избира не насилието. Дълбоко в безмълвието се чува шепота на тайните. Истинското отпускане е силно състояние. Яростната сила не е реална, защото не е овладяна. Майсторът само те докосва и това е силата на планина. Твърдостта е скрита в мекотата. Каквито и светли мисли да имаш, трябва да се учиш. Правиш и разбираш. Ушо поговорка. Войната е по-мъдър от случайността. Истинската сила е движение на Бога. Аум.